Прекарайте един ден с нас. Денят ни започна в 8 часа, малко по-късно от обичайното, защото будувахме много през нощта заради забуникненето й. Сега е време да оправя цялата тая бъркотия тук. Пишете в коментар, аз ли съм единствената, която, ако не си оправя леглото, все едно не е тръгнал деня. Здравейте, ето ме и мене. Много ми се спеше, но е време за кегел упражнения. Време е Радостчето да закусва. Въпреки че тези дни не ядем много, защото я мъчат зъбите, след обилното хапване е време за щури игри. В 10 часа най-после е време и за моето кафе. Но преди да изпия първата си глътка кафе, задължително закусвам, а това е овесената ми каша, тази е от ДМ, любима ми е. Готовия резултат. Обичам да си ги правя красиви. Още една наша игра е Радост да си играе с робота. Браво, че го имаме. А най-обича контакта му. След уморителните игри, в 10:30 е време за първа дрямка. Задължително и пускам любимия и бял шум и в леглото ще спи 30 минути, после ще я доприспивам до мене. Време е да се погрижа малко за мен. Използвам след като си измия лицето този балансиращ тоник на Мадара. Мекотява кожата ми, но и спомага за свиването на порите. Любимия ми крем на La Roche, от който ползвам може би 5 опаковка. Това балсамче на Биоаптека. Хубаво е, но май съм по-доволна от тези на APV. И крема ми за околоочната зона. Не виждам много голям резултат от него, но го ползвам. След като Радост към 12 стана от сън, се запътихме към задачки. Днес ще я записвам на Държавна детска кухня, да видим дали въобще ще ги яде тези храни или ще продължа да си ги готвя. Имаме талончета за една седмица. След като се прибрахме от разходка, е време за бърза питателна супа с сладък картоф, моркови, обикновен картоф, лук, спанак и млечен грах. Време е за леко прекъсване, защото Радост не обича да си играе сама. Време е за малко гушки прегръдки и сега ще я сложа на столчето, за да гледа от високо какво прави. След като Радост си хапна всичко, е време за моя уникален обяд. Направо слон го отделям, докато записвам. Докато бяхме на разходка, минах през местното магазинче и накупя малко пижамки за вкъщи и панталончета с любимите ни лунички и звездички, потниче. Това ми е любимото потниче. Радост се събуди от втората си дрямка. И след като Радост се събуди, е време за отмятане на малко домакински задължения. Влогът ни спира до тук. Последвайте, ако ви е интересно, и очаквайте още влогове.